бутилка, нещо много високо, щастлива случайност. И щастлива случайност. Какво може да е много високо? Блок или електрически стълб като ние огромните? Дайте да не се вързваме от самото начало с съставките. Да, аре дойдат сами хем и по-естествено. Обувка, бутилка... обувката може да сваляме от женски крак, примерно, и това да е така близък план. Бутилката удра някой по главата. Стига с тези щампи. Да мислим генерално. Ти какво предлагаш генерално? Айде не се карайте. Слушайте, приятелска мъжка компания се събира вечерите у един от тях, за да пият бира, да гледат мачове. Всъщност, никой от тях се няма гадже. Затова и шегите им са малко дебелашки. Затова и се нямат момиче. Ако имаха, щеше да издържи най-много 20 минути. Това не е зле, ама не е история. Няма я случката. Вица го няма. Нека продължи, давай, човече. После, един от тях си намира гадже и това променя живота му. Както и на всички останали. Защото сега са свикнали да бъдат все заедно и без момиче. Аз познавам едни такива. И аз познавам. Ако искате, може да им се обадим и ако сте навити. Много се накефих на това за мачеджиите. Много е яко. Аз се събира тогава в някаква квартална кръчма, примерно. Тук ги има всички елементи, освен това с много високото. Малко е трудно за организиране. Не знам дали ще ни стигне време. Дайте какво дадат, бе. И какво правим сега? Станало е 10 часа вече. А Ванката май няма да дойде. Може би по-късно. Да вземем по кафе да избистрим нещата. Или мастичка, или да стават кристални. Какво? Измислихте ли го вече? Аз имам идея. Нагъл си, 5 МВР сме все пак. От специалната трева ли? Не, онова е... както и да е. Значи, един катерач виси от покрива на кооперация високо горе. И докато си маже с маламашката, вижда някакво младо момиче, което се показва в този момент на прозореца. Двамата се заговарят, влюбват се. Малко банално, а? А съставките къде са? Това с високо горе и щастливата случайност си го има, а другото... другото може и без него. Тъпо е условието да се прави филм за 10 часа. Тъпо е, но е за всички. А и повечето май успяват да се организират. И ние ще го направим. Гледат това в тебе. А вие нищо ли не измислихте? Можем ли да видим документите ви, моля? Така, притежавате ли някакви забранени вещества? Не. Какви забранени? Няма. Имам основания, смятам, че притежавате леки наркотични вещества. И заради това ще ви помоля, станете и да извадите всичко от джобовете си.
Ти май забрави нещо в задния си джоб. Изведи онова, което остана отзад. Колко часа? Ами точно 2 часа, много ни забавиха. Затворено е. Като ти потребва кафене или затворено, или няма места. Да, бе. Сещам се за едно място, където може още да е отворено. Да пробваме там. Какво снимаме ли? Или да си ходим вкъщи? Да опитаме да заснем нещо, пък дали ще смогнем до вечера или не, няма значение. Трябва да смогнем, иначе губи смисъла си. А то Орлин е много зле. Как може така е баси? Неприятно е, че ще го държат 24 часа, иначе друго няма да му направят. А глобата? А колко там бяха? А това са много пари. Трябва ли някаква проста история, която да може да заснем до вечера? Може ли да намерим двама души? Можем, Ванката. Онзи, който не дойде. Малко е стеснителен. А момиче? И момиче можем. Стига само да си е вкъщи и ще се навие штура е и ще се изкефи. Добре. Ето историята. Млад мъж стои на терасата на висок етаж. Обръща се и влиза в стаята. Виждаме го да крачи из кварталните улици в търсене на отворен магазин, за да купи храна за птици и вино за себе си. По пътя среща затруднение, защото магазините са или затворени, или няма това, което търси. А алкохол отказват да му продадат, защото е денят на изборите. Все пак накрая успява и се качва на покрива на висок блок, където да пие вино и да храни птиците. Заглавието може да